Го правиш с мислите? Я покажи. Мани ги те сръче от устата. А така. Ей, я пак. Махни ръчичките от устата. Махни ръчичките, първите си ги изпапкам, бе. Ме си ги изпапкам, аз, бе. Пляс, пляс ли правиш? Пляс, пляс, ръчички. Пляс, пляс, пляс. Хайде, мам. Пляс, пляс, ръчички. Ама не пастичката. Пляс, пляс, ръчички. Хайде, давай. Хайде, шуши муши. Пляс. Как правят ръчичките? Пляс, пляс, пляс. Браво на детето. Браво на Ади. Как правим? Браво! Ама тя се ръче